Да, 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 да
I don't know. Последний дом. Я не хотел запомнить. Ай, послать. Просто на руми и подставляю. Спасибо. Ну, собой, все же, блин, было, блин. От неговите хора. Ясно, майк, но знам, че търсите реалитет и поради това ни спраща специален агент. От Ми-6. Дай да бъдем агента, моя колеги. Представам ми агент Евелин. Здравейте, колеги. Имам разработен серум. Колеги, готовите за мисията. Не бе, то си ми за това. Не бе, ще дадам цял ден, че не му се занимава от това. Не, той ще пътува много с топчина. Или ето ще го вземе. Ще рома. Не, не. Ето имаш и глава. Да, бе, видя да ще бе. Обеши ме да пиши глата. Ти сам се гледа. Ти ще ме! Обърна квартира си!
Я включил на моей скупаре. Защо ли помагаш? Толкова години си ми търсила. Так си ми търсила. Не дай време да чуеш. Еми да ги меша повече. Дали? Ти стана ми се по-дър. Топ. Нещата търви. Решихме да
направим скромен жест към всеки един от вас. Айде, подарите. Да се включите, че бяхте част от този сериал и сега настъпва връщането на наградите за най-добри актьори и така нататък. За първи сезон. За първи сезон. Аплодисменти. Може да изкараш наградата, да кажеш пред всеки, ще чуете за кой. И... Кой ще прави снимка на... Отваряй. Първата награда е за... Роби! Да прочета. Връчва се на Роберто Илиев за най-популярния футболен актьор! Продължавам да искам от вас. Yes! Сега, следващото. Знаете, че е на едно много
Вече се наелихи тихи, знаете кои ти нарихи тия кьори! Да пише. Да, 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 да. Лето, лето!